Здравейте, това е новото ревю на Android България и в него имаме удоволствието да ви запознаем с един от най-очакваните телефони за 2012 година. Вероятно се досещате, че говорим за Galaxy Note 2. Апарат, който носи в себе си удобството на супер смартфон с размерите на малък таблет. От Samsung отново показаха на какво са способни и тази машина определено ще е сред най-продаваните телефони за тази, а може би и за другата година. Телефонът притежава много нови функционалности, които ще направят работата с него лесна и същевременно приятна. Всички помним времето, когато се появи на пазара първата версия на Galaxy Note и удара, който от Samsung нанесоха. Сега ще разберем възможностите на неговия наследник и ви уверяваме, няма причина да се съмнявате, че ще се случи обратното. Няколко думи и за външния вид на телефона. Предполагам, всички сте виждали Galaxy S3. Note 2 доста прилича на него, като разбира се има и няколко съществени разлики. Дисплея на телефона е 5,5 инчов, като в горната част ще видите 1,9 мегапикселовата предна камера. Това са сензорите за близост и LED индикатора. В долната част са двата капацитивни бутона, които не се виждат, когато апарата не работи, а между тях е основният хардуерен Home бутон. Отдясно е бутонът за включване и изключване на телефона, а отляво бутонът за увеличаване и намаляване на звука. В горната част е 3,5 мм стереожак, а до него е микрофонът за намаляване на шума. Отдолу е USB порта и основния микрофон. На гърба на телефона ще видите основната 8 мегапикселова камера, до нея е светкавицата, под тях се намира логото на Samsung, а в долната част е и високоговорителя. До него отляво ще видите и S Pen стилусът. Както повечето телефони на Samsung, така и този е изработен от пластмаса. Тя е висококачествена, като изглежда доста пластична и същевременно доста здрава. Под капака на телефона ще видите двата слота. Единият е за microSD картата, а другия за microSIM картата. Батерията на телефона, която е едно и от основните му преимущества, е 3100 мАh. Като цяло, изработката определено изглежда доста стилна и много по-добре направена от тази на Samsung Galaxy S3. Телефонът е солиден, като за някои потребители може да се стори малко голям и ще срещнат трудности при работа с една ръка. Както споменахме, Galaxy Note 2 разполага с внушителен дисплей. Той е капацитивен 5,5 инчов Super AMOLED с резолюция 720 по 1280 пиксела. Естествено, оборудване и с Gorilla Glass 2 покритие. От Samsung показаха мотива за природата, който продължава и тук. Едно от първите неща, които ще ви припомнят за него, са вълничките при допир на дисплея. В долната част ще видите и бързата лента за новини, в която за съжаление все още няма опция за избор на България като държава. От иконите, които са в началния екран, имате възможност за бърз достъп до приложения, без да се налага да отключвате самия апарат. Единственото, което е нужно да направите, е да плъзнете някой от тях нагоре и телефонът автоматично ще ви го отвори. След като отключите телефона, ще видите и характерния ланчър за устройствата на Samsung, а именно TouchWiz Nature UX. Ясно е, че всеки производител прави частични промени по интерфейса на телефоните, което придава и основната им уникалност. Този интерфейс вече ни е познат от предишните модели на компанията. Почти не се забелязват някакви промени, тъй че няма какво ново да се каже по темата. Единственото ново, което ще забележите, е уникалната бързина, с която работи самия телефон. При Galaxy S3 определено се забелязваше на моменти леко забиване и лаг, но тук тези неща липсват. Едни от основните функции, които вече ги има във всеки телефон, са възможностите за оразмеряване на някои от приложенията, които са ви на преден план, и също така възможността за добавяне на папки.
При сваляне на уведомителната лента ще видите и някои от основните функции, които можете да регулирате, като Wi-Fi, GPS, синхронизация, регулиране на яркостта на дисплея и така нататък. Сега нека да направим и един бърз поглед в менюто настройки на Samsung Galaxy Note 2. Той излиза на пазара с Android операционна система версия 4.1.1. Към нея може да прибавим и някои много интересни приложения, които корейската компания е добавила в телефона. Например, в настройките на дисплея ще видите функции като Smart Rotation и Smart Stay. Те ще бъдат много полезни за тези от вас, които прекарват доста време в четене. Чрез тях телефонът ще следи погледът ви и вашето поведение. Ако пък цветовете на дисплея ви се сторят много наситени или пък не толкова, имате възможност да ги променяте. Нещо интересно, което забелязахме в Galaxy Note 2 е фабрично вградената опция за показване на процентите на батерията. Това е нещо, с което не всеки телефон може да се похвали. Едно от интересните менюта в телефона е менюто Motion или движение. От тук можете да включвате и изключвате функции като Direct Call, Shake to Update и така нататък. Доста интересни функции, които са добавени в телефона. Още едно от менютата, което може би ще ви заинтригува, е менюто за заключване на екрана. От тук ще имате възможност за включване и изключване на функциите като бърз достъп до камерата, времето и така нататък. Все приложения, които ще работят преди телефона да се отключи. Бутона Recent, който беше добавен в предната версия на Android, е наличен и тук. Чрез него имате възможност за достъп до последно отварените от вас приложения. Едно от интересните, които са добавени в Android 4.1.1 е Google Now. Чрез него можете да следите за трафик, времето и много други, като всичко се ръководи чрез гласови команди. Ако примерно го питате каква е възрастта на президента на Съединените щати, ще видите, че за няколко секунди може да получите точна информация. Определено софтуера има какво да покаже, като бъговете едва ли ще са едно от тези неща. Сега нека да обърнем внимание и на едно от основните предимства на телефона, а именно стилусът S Pen. Както виждате, в момента в който извадите писалката от телефона, на преден план директно ви излиза бележник. По този начин можете бързо да въведете някакви бележки. Като цяло функцията е доста удобна, особено по интензивна работа с телефона. S Pen е доста добре направен, като цяло работата по телефона и скоростта, с която се разпознават командите, са доста добри. Една от новите функции, които са въведени, е така наречената AirView. Чрез нея можете без да добирате писалката до телефона, да видите примерно няколко кадъра напред в клипа, който сте отворили и да преместите. Друго интересно, което беше налично и в Galaxy S3 е функцията Pop-up Play. Чрез нея можете да отворите дадено видео и същевременно примерно да отваряте някакъв браузър, но за съжаление нямате опция да запишете бележка, тъй като видеото директно ще се скрие. Интересно, което е добавено от Samsung, е това, че самият телефон разпознава натиска, с който натискате по него. Както виждате, ако се натиска по-силно, самият шрифт става по-дебел. Друго интересно като функция, което е добавено, е Quick Command. Чрез нея, както виждате, имате няколко зададени по дефолт команди и примерно ако запишете звездичка, директно телефонът ви разпознава командата и ви предлага да запишете някаква интернет страница. В случая ние ще напишем Google. Виждате, телефона бързо разпознава командата и директно ви отваря страницата на Google. Ако пък, например,
Вместо звездичка введем буквата L. Можете да запишете имейл. Интересното е, че освен командите, които са ви зададени под разбиране, имате възможност и вие да си създавате такива. Можете да изберете приложението или функцията и вие да си определите с каква команда да се отваря. Определено S Pen стилусът е доста добре изработен. За разлика от Galaxy Note 1, той има триъгълна форма, а не кръгла, и е доста по-удобен за работа. Още една интересна функция, която бихме искали да ви покажем. В началото казахме, че Galaxy Note 2 е с големи размери и може да е неудобен за работа с една ръка за някой от вас. От корейската компания са предвидели това нещо, като в настройките на писане имате опция за промяна големината на клавиатурата. След като изберете, ще ви се покаже нейното описание и ще видите, че клавиатурата вече е с значително по-малки размери. С стрелките, които са в ляво и в дясно, можете да променяте нейното разположение в зависимост от това с коя ръка работите. Ако не желаете вече да я ползвате, просто изключвате и клавиатурата отново ще приеме стандартната си големина. Няколко думи и за браузърата. За няколкото теста, които успяхме да му направим, смело може да кажем, че той е може би най-добрия, който може да видите за момента. Всяка една команда се изпълнява с невероятна скорост и също толкова бързо се отварят и страниците в интернет. Без да се налага да приближавате, лесно може да прочетете даден текст, а ако приближите, можете да видите всичко още по-детайлно. Към това прибавяме и невероятните цветове на Super AMOLED дисплея, което прави работата в интернет удоволствие. Тези от вас, които са работили с Galaxy S3, вероятно са запознати с следващата функция, а тя е бързият достъп до камерата. При изключен телефон е нужно само да задържите с пръст върху него и да завъртите телефона. А по камерата няма какво повече да се желае. Тя е 8 мегапиксела с възможност за Full HD запис. От Samsung са добавили и много възможности за персонализация, за да може да направите всяка една снимка точно по ваш вкус. След като заснемете нещо, ще видите и малките изненади в галерията. От бутона, който се намира в горния десен ъгъл, можете да избирате между 3 3D ефекта за разглеждането на самите снимки. Нека не пропускаме и хардуера, който е зашеметяващ. Galaxy Note 2 разполага с 1,6 ГГц 4-ядрен процесор и огромните 2 ГБ RAM памет. С такава мощ под капака думата конкуренция при този телефон просто не съществува. Според потребностите ни, от Samsung предлагат версия с 16, 32 и 64 ГБ памет, а ако на някой му се иска още, може да прибави и microSD карта до 64 ГБ. За цялата тази мощ и големия дисплей се грижи 3100 мАh батерия, за която споменахме. За малкото време, в което го тествахме, може да се каже, че телефонът издържа спокойно 2 дни и то при много интензивна работа. Какво имаме до тук? Телефон, който е с елегантна и същевременно солидна изработка. 5,5 инчов Super AMOLED дисплей с невероятни и доста наситени цветове. 1,9 мегапикселова предна и 8 мегапикселова задна камера, която записва с Full HD. 4-ядрен процесор и 2 ГБ RAM, които правят телефона най-мощния смартфон на пазара. S Pen стилус, който придава стил и доставя удобство при работа. Не на последно място, имаме и една от най-добрите версии на Android операционна система. Всичко това прави Galaxy Note 2 най-полезния и желан телефон. Това е Galaxy Note 2. Голям телефон с големи възможности.